Няма как да видим, нито няма как да понесем вината за това. И така, следващата карта е Денюк, една доста позната карта за всички, които обичат CS-а. Карта, която е показвала толкова много, карта, която е отказвала толкова много хора. Карта, която за мен изисква невероятен тимплей, невероятна комуникация, невероятна стратегия. Наистина, може би една от най-сложните карти за мен, заедно с Трейн, но определено твърде, че Нюк е по-гадната карта. Доста по-трудна е, наистина, като CT задачата ти е изключително сложна, а когато те е терорист, става вече почти невъзможна, ако отборът ти е неадекватен. И така. Това, което е новото за Нюк на Global Offense, е това, което сега ще ви покажа тук. Ярда вече може да се слиза надолу. Виждате къде води. Тук наляво, ако свиете, влизате в шахтите за долна бомба. Тук на това му се казва... Ние как му викахме всъщност? Не мога даже да си спомня. Прозорците. Това цялото помещение му викаме прозорците, заради тези прозорци. Виждате... Вау, много ми е бърза мишката. Въртля. Тук се озовах у водите. И така, вратите се чупат, което е много хубавото. Отново имате това каше, което е тук. Другите новости за Нюк. Чакайте да се сета. Мисля, тук всичко е почти еднакво. Тук вече може да се качва човек, което е много трудно. Ние така не успяхме да го постигнем. Добре, аз ще моля да си оправя мишката. The fuck? А, така. Така. И ето, че тук хамбара отново си има тази пръсовата тръба, за която може да застанете и да правите много грозни неща. Само че тук не е с тази клавиатура. Чакайте ви да ще успея да го... Да, още ето тук, ако застанете с АВП, е много, много грозно. Тук има много интересни елементи, върху които могат да се качват едни бидони, както аз ги обичам да ги наричам. Ние имахме един много интересен рун, че много ще ми е любопитно и ще ми стане много хубаво, ако наистина ги видим от страна на HRPG. После ще ви разкажа за кой рун става въпрос. Та така, от тези бидони може да се качите ето тук. Което е доста подло, когато изчакваш CT-тата да набиват, защото има много, много отбори на Counter-Strike, които обичат които като играят CT, са доста агресивни, което е много, много приятно. Ако ти си доста пасивен играч, примерно като съм аз някой път съм твърде пасивен. Ето, че един я си сипва от нашите момчета, явно му е пресъхнала устичката и отива да си сипе нещо за пиене. Друг е до туалетна, тък му да обясна, общо взето, има нещо друго ново, което е в Нюк. Нещо много интересно, което използваха NIP, мисля, че започнаха да го правят първи. Виждате, че тук вече може да се качва пак, нали, на картата отгоре, т.е. тук на покрива. Но има едно нещо много интересно, което го нямаше на 1.6. Тук може да се фърлят флашки, които флашки, ако падат през прозореца, гърмят и флашват общо взето цялото помещение. Тоест, когато един човек застане ето тук и сложи мерника на коминчето, тя пада директно ето тук. Оп. Имаше още едно място, ама аз така и не ги мятах тия флашки, защото аз не обичам да мятам флашки. Общо взето тук може да се мятат смокове. Има един много красив смок, който се мята... Ще да видя как беше. Да, е така тук. Който се мята е тук нагоре. Оп, той е така лети. Удря се, пада. Ето тук тупва точно това желязо. И смолква стълбът. В този момент се фърлят два флаша и се влиза през врата и през кабина и става много грозно. Тук в тия шахти въртля. И така, това, което е новото за шахтите, пак ви казвам, второто помещение, задното помещение, през което може да дойдете от ярда. Тук наистина... Това, което е хубавото на Global Offense, че наистина има изключително много кашета, които вие може да се възползвате от тях, но играта е изключително динамична, затова трябва да умеете да ги съчетавате с някаква динамика. Наистина, определено, играта според мен не е по-лесна от 1.6, напротив, доста по-трудна е от към Skill Cup, но за мен, според мен, все още никой не е
не е достигнал този скил кап, въпреки Нипче много изтиква играта. И така, нека видим да проследим knife раунда. Тук ми пута печелят knife раунда и ще видим дали ще пред... Да, решават да останат. Винаги са твърдяли хора доста по-вещи от мен на CS, че нюк е изцяло CT map. Може би заради това предпочитат ми пута да застанат първи полицаи. За мен е доста, пак казвам, доста относително. Ако наистина имат такова в Open Killer, терористите, нещата могат да придобият много грозни измерения. Ако терористите имат хубави излучени рудове и се възползват от тия прозорци над голяма бомба, които ви показвам преди малко, със сигурност нещата могат да се щупат много за CT-тата и те да се почувстват жалки. Тук обаче не мога да разбера смисъла на двата смолка, защото трябва да са два наред, да видим как пазят отбора на Мипута. Вау, трима пазят ярда в момента. Виждате един в хамбар, един на мейн и един от базата. Крейзи тук, като че ли усеща, че има някой. Има доста падал човек на име Спайлидър горе на тавана и той пада с два патрона. Не знам дали забелязахте, два патрона. Крейзи успя да разгадае хедшот БГ тук. Хуя, Виктор пада с глава, хуя. Хуя направо ги разбиста. И тук ми е обречен на смърт. Наистина много интересни. Това, което трябваше да направят в момента е наистина да си стичат през реда. Поне според мен е първи рунд на нюк, когато си в disadvantage, т.е. си загубил карта със сигурност първи рунд. При два метнати смолка, един я връща, той се остава само един наред и вие ако си тичате петимата там, той трябва да му върже супер много, за да убие. Но това са някакви такива мои разсъждения. Със сигурност това, което не искам да видя е в момента Headshot BG да започне да играят супер бавно. Да, типично по-български, направиха бързо еко. Що ли трябва да си вярваме, че мога да вземем екото? Тук нещо обаче играта заби. Не знам защо. Дали от нас проблема, дали не е. Чакам да видя някакво съобщение. Може би аз ще трябва да реконектна. Стрима всичко върви ли? Я да видим пак да се джойна аз. Да видя дали от нас проблема или е просто от сервера. Ох, много ми е потно в момента, на колко години съм? На 25 милиона. Аз съм вампир и пия само от жени. Да. Team Fortress 2? Не. Много съм дърт, да. Няма как да няма как. Я да видим сега всичко от сервера, от нас ли е било проблема? Не. Явно е дадена пауза. Нека видим. Не. Може и да е дадена пауза, аз няма как да видя. Но определено да е дадена пауза. Да, не, че тук това май. Няма вече. What the fuck се случва? Не се знае. Добре. Все пак. Докато те са си замръзнали, ние да си поговорим нюк. Виждате нещо, което се постига с три патрона. Именно тази дупка. Тази дупка, при едно стандартно пазене, с което може да си поглеждаш, цак, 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 дълго стрефче, дълго стрефче, тук може да видиш. Лошото е, че и той може да види. Много интересно нещо, което правиха отбори, които много пъти са се гаврили с моята личност, е когато правят ръж завътре. Тук се мята една бомбичка, е така, която пада е тук и по принцип аз гледам врата, примерно от тук, или от тук, или от тук, или от тук, късичко. И по едно време гледаш как върчи вратата въртле, влиза един флаш и ти си гг. И там да си, и тук да си, и горе да си, и ти си гг. Общо взето, наистина агресивния стил на игра по време на пребиваването ти като терорист на тази карта винаги е било успешно за карта The Nuke.
бавната игра също не е за изхвърляне на тази карта, защото тя е доста обемна, виждате това, което македонци са вимо, нали, наричат улица, не да ме ке това, той ярд. Е доста по-широк, доста повече възможности дава, но нека се върнем в играта, да видим Headshot BG къде отиват наред. Най-накрая май започна да мислите, че просто е само един човек гледа ред. И така Crazy няма да направи нищо с бизона. Това оръжие се казва бизон, тъй че не ми се смейте. Така, на три кръв, мисля, че той е безинтересен вече. Те ще го изчакат. Така, мъдро решение. Мъдро решение от страна Headshot BG. Защото очевадно, че момчето иска да набие. Минко обаче не мога да разбера защо е първи. Явно на 8 кръв, за да им разкрие. Да. Определено. И така Headshot BG решава да заложат на голяма бомба, която е грешка. Вау! Вау, много голяма грешка според мен. Ето че Spylider ще заложи. Трябва задължително да промени позицията си бързо. Трябва да убие. Не. Това не трябва да се случва. Сега накъла. Няма никаква представа, че двамата играчи са долу на локейшн. И ще бъде абсолютно зоннат. Тук може да ги заиграем малко по-добре. Отбора на Нипута му даваха шанс. В този момент, в който падна смолка, накъл просто трябваше да излезне и да стреля по този, който дефюзна бомбата, а не по първия, който е видял. Но това са някакви такива ситуации, които се случват в... на мига и ти нямаш време да отреагираш. Точно това спорех и с много от нашите зрители, които са League of Legends играчи, както и мои колеги, с които тук работиме. Разликата между тази игра и примерно League of Legends е, че тук се едно постоянно си в тимфайт. Мисля, няма го крипването, вау, тази глава. Няма го крипването, няма го лейн фейза, няма го... Постоянно си в тимфайт. Което означава, че ти трябва да вземаш крушел решения супер бързо. И през това време също си да стреляш. Или да мяташ бомба. И така, отбор на Headshot BG направиха нещо, което аз много харесвам, именно реж вътре. Да видим обаче дали ще успеят да вземат този рун. Ето че Zid така доста мъдро реши, че трябва да пробие малко тези бидони, но както споменах и по-рано, low banging в goal offense е reduced почти до минимум. Ръбчета и материи като ламарина и дърво са bangable, както се казва. Всички останали са, абсолютно не. Ето че отборът на Пута продължава да недоволства за сървъра. Аз лично ако бях тук, що нямаше да издържим така, че са мръсни руси изроди. И да ходят да се смажат главите на Слънчев бряг, защото само там могат мръсните жълкари. И така. Но това са си такива някакви мои изрази. Вие не трябва да ми поддържавате в това отношение. И така, ето нещо, което много се радвам да видя от отбор на Headshot BG. Успяха да забавят темпото, да усетят, т.е. сега е ред да усетят играта и да започнат да влизат наред, защото там винаги е само един, който слиза долу. В момента, точно в този момент, ако Headshot BG си стичат и качат бомбата горе, мисля, че отбора на Мипута няма да имат никакъв шанс. Да, може би. Точно това ще направят Headshot BG. Да видим накъла. Той трябва да убие задължително един много бързо. Да, може и така, но в момента Spectre, т.е. Punisher задължително трябва да заложи бомбата. Минко е взел много хубава, т.е. Spylider е взел много хубава позиция. Пази гърба, там няма да има никой обаче. Но Минко затваря рунда с убийство над Crazy. Точно това е нещо, което искам да гледам от Headshot BG. Да успяват да укротяват играта. Да успяват да напипат темпото на CS-а и да разберат точно къде трябва да влезнат. Много ми е интересно отбора на Мипута дали ще реагира на това успокояване на играта в страна на Headshot BG. Да видим дали ще застанат повече от един наред. Не, продължава само един човек да гледа ред. Ако не се лъжа. Момент да проверя. Хуя. Да, само един човек гледа ред в момента. Това е човека Тен. Обаче Headshot BG решава, че ще влезе вътре през вратата.
това тясно пространство, Виктор бързо слиза долу в шахтите да заложи бомбата. Да, това е, това е един познат трик от 1.6. Да видим обаче дали ще сработи. Факт е, че успя да заложи бомбата. Нека видим неговия съотборник Минко къде е. Той е горе. Браво, естествено аз ще пусна на някой друг и той ще убие. Както и да е. И сега в момента с Гауле Майстер пада с глава. Наистина много добро отиграване на Виктор. Виктор е нов ено. Да, едно фено, да видим дали ще успее. Викторе, имай сърце, приятелю. Той чува дефюза, той чува дефюза. Браво, пусна го, пусна го, пусна го, Викторе. Защо, бе, брат? Да, но тя бомбата гърми за това, че е, брат. Аз нямам звук, ще ми извинявате. Да, гъджа. И аз ще напиша гъджа. Но си го видя само аз, съжаление. И така. Не знам, в чата явно си говорите нещо, което аз не мога да се включа. Да, браво, наистина много хубав фронт направиха. Успяха да, да извъртят рунда в тяхна полза. Да видим сега. Ето че това нещо, което искам да видя. Смели наред, няма никой. Вау, вау, вау. Защо разбирам тази игра толкова много? Просто слезнете. Просто слезнете и залушете шибаната бомба, е така. Всички са на ярда, така. Само Крейзи май се досети къде отиват нещата. Но Хедшот БГ все още не се сетили, че Реда е тяхното място. Тук ще дадат жертва. Ето че... Е, защо? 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 Нека видим Джусти. Джусти е в момента... О, браво. Трябва да убия още един. Минко и Джусти, 2-1. Срещу човека Тен на 22 кръв, който уби двама. Той обаче решава да пази оръжието, тъй че в момента единственото нещо, което остава на отбор на Хедшот БГ да изчакат своята бомба да гръмне и да се оттеглят с още едно рундче в джоба. Много е топ. Какво ще кажеш? Много топ. Много топ. Аз съм болен на всичко да. Повърнах. Вижте, даже и Punisher не мога да напиши името. Тен закачи. Тен закачи. Тен закачи, така ще му викам. Така... Нека видим отбор на Hedgehog BG. Каква стратегия избират за този рунд. Да, определено ще влизат вътре. Звучен рунд. Да, това е рунда, за който ви говорех, който сме правили с тях. Сега ще последват смок за мен, два флаша от кабина и ще влезат на голяма бомба. Нека видим обаче защо се бавят толкова много. Много ми интересно. Дали ще ги притесни сега този смок? Ето, идва смока, взривяват вратата. Вау, точно това, което ви казах. И така те влизат на голяма бомба с тази разлика, че отново Виктор слезе в шахтите, но това естествено е с цел. Не знам защо Крейзи ги разчете като отворена книжка. Направо тук Крейзи ме впечатли. Успя да разчете рунда. Може би Hedgehog BG трябваше да направят по-ламърското решение, именно да останат горе на голяма бомба и да заложат на голяма бомба. И ето, че загубиха рунда и резултата става доста тайт, както обичат да казват в чужбина, или доста завързана, именно 4 на 4. Аз гледам чата и виждам, че вие се карате кой какво играе, което не е яко. Трябва да се кефите, че всеки играе нещо върху. Всичките сте българи, някой ден и вие ще играете някакво. Гледат всички, вау, този хуя. Накъл обаче да ти падна, но накъл е тук върза много стабилно накъл. Да видим Punisher, браво. 28 кръв обаче, не успя да реализира своите патрони по правилния начин. Тук обаче ако успее да слезе долу, браво Punisher. В момента цялата му игра зависи от това да ги завърти през ярда. Браво, Punisher, мислиш точно като баща ти. Да видим сега Punisher, ако успее наистина да влезе отново през мейна.
ще направи рунда, който аз си представям. Но със сигурност трябва да знае, че има човек на вратата. Не, той подозира, че е в ярда. Може би аз щях да направя също, ако не ги виждах така, както ги виждам сега. Ето това е разликата между един окей играч като мене и така силен играч на гол офенс, къвто е Punisher. Наистина, аз щях да направя грешката да влезе през мейн и да рискувам. Той не иска да рискува, той ще провери всичко. Защото наистина вариантите са два, или да влезе през мейна, или да влезе през стълбата и така да огледа целият локейшн. Тук обаче загуби кръв, което не беше в неговите сметки. Тук ще заложи бомбата. Веднага ще си помисля, че е долу, което е хубаво, но сега той трябва доста бързо да се придвижи, за да може да убие човек от шахта, братле. Защо гледаш вратата? Нищо не. Случват се и такива неща, но наистина тук може да отчетеме така добра мисъл, породена в главата на Punisher. Аз принцип трябва да му сипа стабилно, ама съм пичага. Няма да му сипвам. И така. Да видим, 5-4 за отбора на Пута. Ми Пута, извинявам се. Нека видим. Отново ли един човек пази реда? Да, хвърля си смок и го остават сам. Защо ли трябва да гледам и да се мъча и да разбирам защо игра така. Ето тук мога да проследите играта на Punisher с един пистолет 5250 се нарича. Беше доста актуален в началото на играта, явно продължава да е актуален, тъй като Punisher го купува на Екорунд. Да видим, в момента изчаква своя съотборник Минко, който ги е налазил в гръб. Да видим, той също е с 5250. Да, но Punisher беше взел тук Минко. Браво. Да видим, той просто трябва да вземе оръжието и да избяга, но да умре като куче на вратата. Не знам. Според мен трябваше тук Минко трябваше да запази оръжието. Защото сега... Да, тъй или иначе са пълен бай, но никога пари в повече не са. Да, ами трудно ми е. Трудно ми беше да се откажа. Трябва да бъде честен, но... Но се отказах, да. Много ме зарибява тази игра. Винаги ме зарибява супер много. Винаги. Но, какво да правиш? Мина ми времето, което наистина мога да направя нещо. И така, Виктор, да видим, дали ще отиграе добре. Да, тук също често много добре го покри. И така, отбора на HeadshotBG абсолютно са превзели реда. Тук обаче демона на Зид отново идва. Нека успява да лоубегне, което е много хубаво. Тен закачи на вашите екрани. Да видим. Това видим ли много съм го мразил. Тен закачи глава и убива човека с бомбата. А не... Не е човека с бомбата. Да видим. Рунда в момента е 2 в 1. Да видим Тен закачи. Да ли ще пей да го отиграе. Да, определено е чул Виктор. Красива бомба. Виктор обаче панически започва да стреля. Не мога да разбера защо. По принцип трябва да е доста по-спокоен, но ето че това също с от дефект се превръща в ефект и така разубеждава Тен закачи да... Да се опита да вади рунда. Ето че понякога се случват и такива неща. Абсолютен шанс му се нарича на това нещо. Ако Тен закачи, се беше качил. Наистина, закачил на стълбата. Със сигурност щеш да вземе рунда. И двамата. С една супер малко кръв. Освен Punisher на 73. И така, днешния стрим е непредвиден, да. Със сигурност. Не, соло кю на League of Legends ме нервира по-чо от CS, тъй че... Но... Не мерси.
И така, да видим отново Headshot BG, на къде ще се ориентират. Да, че правят ръж вътре. Пунишер обаче е доста... По-дъл трябва да изиграе тук. Моля те, убий поне двама. Браво, трима можеш. Нямаш сърце. Нека гледаме... Спай лидер. Не, нека по-скоро Тен закачи отново е сам. Едно в четири. И така, Тен закачи. Закачи Виктор по главата. Лекичко го закачи така. Го пострига. Това са някакви несериозни неща. 6 на 6. Вау, 3 фамаза от страна на Зи. Той определено се превръща в демона за Headshot BG. Въпреки, че не играе толкова силно на нюк. На Dust2 ги пръсна. Зи. Той донейтна в момента 3 фамаза. Сега, ако има сърце, ще ме бие ярда. Тук обаче... Ето това е разликата между датския плеер и българския. Тук българския щеш да набие през смолка, а датският седи и чака. Вау, моля те, погледни си този глупак. Вау. Той дори не ги видя. Защото очакваше да има някой горе. Но, това е шанс. И така, Тен закачи. За бомба в краката. Не знам откъде дойде. Да, може би от терористите. Тук за Кълмайстър. Скал майстер по-скоро. Спектре къде уби? Да, някой набил кабина. Кой... Тен закачи естествено. Няма какво това момче. Тук да видим дали ще метне. Не, няма да метне. Ще метне смок за мейн. Който всъщност изцяло издава техните намерения. Именно, че ще влезнат вътре. И така. Виждаме и неуспешен флаш от страна на Punisher. Нещо абсолютно стандартно за личност като него. И така, да видим дали ще реши да влезе в шахтите. Да, много добро решение. В момента, даже ако реши да завие наляво, където гледа, ще е повече от прекрасно. Той решава, че ще ги издебне. Явно е гледал много Фрайберг тук. Фрайберг е тук за това и не мърда, батко. Не мърда! Добре от игра Punisher, въпреки всичко. Да видим отбора на Мипуси. Какво ще имаме? Вау, тази глава. И тук Крейзи на 14 кръв. Точно шанса. Никъв, естествено. Да, и аз това ще я да кажа. Горе ще ми гледам. И да, имаше право да гледа горе, тъй като много хора правят такива mind games. Мята смок. И си мислиш, че трябва да гледаш смока, но той също се катери горе. Ама това са... Много остро ситуационни неща, които се случват, затова не трябва да ги съдиме. Нито отбора на Мипута, нито отбора на Headshot BG. Вау, тази глава. Вау, тези глави. Тук ги набра като гъби, братле. Според мен. Точно като гъби ги набра Виктор. Ето, че Headshot BG май ще поведат в резултата с 8 на 6. Дано и 9 на 6 стане. За да мога да така спокойно да играят като CT-та. Какво е станало с ЦСКА и с Левски? Левски разбрах, че от два матча две загуби. Те нещата стават много трагични там. Много трагични. Вече се базикам с Янко, какво става с Левски? Ми нищо падат. Макар че съм си левскар, много ме боли това. Но ми е смешно, ти кажа честно. Тия момчета не заслужават. Те, ония ден отивам до мола, в който ще се проведат ТПС финалите, именно Paradise Mall. И гледаме и Лолю, такъв леко потъмнял, с много тъмна кожа, наречен Гари Родригес, яде в една известна верига ресторанти. Ма така хубаво яде, разбирате ли? Смее си се. Момчето просто... Модрема на шашката, че е някакъв нещастник въртай, че хората късат нервите заради него, но това е някакво друга тема на разговор. И пак добре, че е в ресторант и хапваше, че аз съм виждал и други публици, къде пият, пушат, дамаджани слушат.
тежка историята в българския футбол и не искам да засягам нито за миг. И така, Пута Крейзи, заедно с Пута Зид, абсолютно и завинаги забраниха на Хечат БГ да залагат бомбата долу. И така, халфа е 8 на 7 в полза на Хечат БГ. Смея да твърда, че имат леко предимство, но наистина, да, единият от отбора, да, ми пута. И вие те за прозяването. Един от отборите ми пута ще рестартира своят CS. Не знам защо, но това са някакви такива... Да, то нормално да играят за пари, често казано. Любиме CSGO, играч на Zynga, Get Right. Вау! Ау, ти гледаш ли, ти изчади е адско, мраза, храно изхвърлям през устата на Get Right. Мръсния, гаден, гнусен, малък, натиснат от живота човек. Get Right. Всеки отговор на интервюто ме, що сте толкова добри. We put more hours in the game. Put more hours, аз ще ти путна много неща in the game. Глупак. Много мраза Get Right. Сверски много мраза. И така, да, виждам, че... Вау!